пътувахме, пътувахме, друмувахме, силни китки изкривихме, криваци поломихме, да дойдохме среди нощи, полунощи и се спрехме в равни двори, и тия наши мили усмихнати стопани. Ваш викнахме, ви се отдахме. И ви се сърдити, ама ви излязохте весели и превесели, особено стопанката. Тъй дарихте добра дара, пешни хлеба превит кравай. На кравай с него злато, кръстни капто. И се радва тук вода, нека вас Господа ви зарадва. Чето ще да бъде? Да бъде! Този кравай, който ще ни дарите, сет пред Бога печен, адците наречен. Бог с ръцата в него, сети пресети, вети превети, лети премлети. Толкова оставя чест спор на вас и на вашето семейство. Рече душа да бъде! Да бъде! Рябо е била и китила, да се носи и подноси, като беднари в главине, като сокол в висине, като ягодица и зелена трива, като куковица и зелена гора, като млада мома с шарени поли по вашите двори, като коледара с чемширна кафака. Рече душа на амин! Амин! Сребро и злато селяло и през праговете на вашия дом да прилива. Рече душа да бъде! Да бъде! Дойдот от истини, въртички калеснички, първа малко деца да кръщава, втора млади булки да венчава, трети по-стари да продава. Рече дружина амин! Амин! Този стопанин тая чест била ни много, ни малко. Дали го с по-голяма чест? Големи ниви и щикотни, малки ниви, чести кръстци, кръщица, вейчица, лучица ми малко момченце, пръстче му златно пръстенче, под мишничка му медено кавалче. Пораснало, тъй като баща си станало голям. Баща му от гони пред си му били по стадо. Той ми не бяга пред си му били по стадо. Най-ми прибяга есен по беленки и вечер по седенки. Дорте се научи на хубави моми свирени киткове гради. Рече душа да бъде! Да бъде! Да не спем за стопанина, да му сетим тая франшната песен, една нова предалска песен. Да ни стъпни винцето, да ти е блага ръкликата, да се ослажда месенцето. Те както ти се ослаждат тия неща. Така да ти се ослажда работата, живота и любовта най-рече. Рече душа да бъде! Да бъде! И сте коми дърво зелено, кола беле, света неделя на Велица. Кола беле, по дървото златната песка. Кола беле, света неделя на Велица. Кола беле, я ще пите пие дружина. Кола беле, света неделя на Велица. Кола беле, че ще сечем дърво зелено. Кола беле, света неделя на Велица. Кола беле. Коледарци, къде сте ви на хубава песен за стопанката? Да е буйна и пелива като шампанско, да се весела и честита и да радваш своя стопанин през цялата година. Рече душа да бъде! Да бъде! Добро любовна си, че ти водя добро добри гости. Добри гости, добро коледари, да ги дариш добро добра дара. Добра дара, добро преви кравай, на кравая добро бяла кърпа, на кърпата добро бяло писмо, на писмото добро бяла пара. Коледарци, я да видим тук при нас има едно малко момченци и цяла година се учи за гайдар, да става коледар. Я да видим сега, ще може ли да изсвири една хубава песничка? Да видим, ще станеш за коледар, ще да вземем за касиета, пораснеш. Ай, моите момче! Надувай!
Кой горбец се връща през новата година? На обоза дай, на обоза той събира. Ай, коледарци! Пътувахме, още по-дълъг почака. Но преди да тръгнем да си кажем тежката дума на стопаните, защото те не знаят, че когато коледар нарича и Господ го чува. Да се роди, дето работи, да се роди, дето работи. И ще излезем, Господ да влезе, да се роди. Коледа при нас дошла от вечността. Коледа, тя топли нашите сърца. Сега сме по-щастливи и добри. Сбъдват се мечтите ни. Радостта ни по-голяма е сега, че Бог се е родил. Коледа при нас дошла е. Коледа при нас сега е. Коледа със своята добрина. Коледа дошла от вечността. Коледа светъл празник за дома. Коледа за нас е сбъдната мечта. Сега сме по-щастливи и добри. Сбъдват се мечтите ни. Радостта ни по-голяма е сега, че Бог се е родил. Коледа, време за мечти, безброй падащи звезди, отразени в ясните детски очи. Неочаквани добрини, картичка от отдавна забравен приятел, усмивка на благодарност, пухка сняг, чуден аромат на меденки, светеща, потрепваща окраса, разтопена от топъл дъх скреж. Шарени плакети по делхата, звънка песен, уюта на дома. Коледа е всичко това, но преди всичко тя е обич. Обич, дадена и приета, споделена, безмерна обич, прелята в танци и песни. Скъпи гости, драги родители и деца, започна фолклорния концерт, посветен на едни от най-обичаните и тачени празници по цял свят – Коледа. В концерта ще вземат участие фолклорните състави на Народно читалище Напредък 1869, детски танцов фолклорен състав Гославче с художествен ръководител Райчо Димитров, клас Народно пеене с ръководител Тихомир Йорданов, фолклорен клуб Балканика с художествен ръководител Петър Петърчев и фолклорен ансамбъл Сидер Войвода. Главен художествен ръководител и диригент на хора Георги Петров. Хореограф Цанко Михайлов. Диригент на оркестъра Стефчо Алипиев. Желаем ви приятни мигове с магията на българският фолклор.